Колко по-напред е Казахстан от България според вас? Не искам да правя сравнение. Не мога да кажа, че в България футболът е слаб или... Говорим за различия в подхода на управлението в определените клубе. Мога да кажа, че знам много добре в България всеки един клуб как се управлява. И всички трябва да вземат пример от Лудогорец, който в последните години прави сензация и нещо, което друг клуб в България не го е постигал. Самите те показаха и доказват, че футбола, голям футбол се прави с много пари. Всичко друго е аматьорщина. Няколко пъти направихме вече препратки между България и Казахстан. Споменахме и Лудогорец. А вчера в интервю за Спортал БГ Станимир Стоилов каза, че календарът, който е в момента в България, е пагубен за развитието на футбола, за играчите. Вие вече имате една година така опит в Казахстан, който е обратен 10 месеца непрекъснат цикъл. Вашето мнение за този въпрос? Ние сме коментирали много пъти, така като се срещаме, много често се срещаме с Мари, с екипа му. Преди две вечери бяхме заедно на вечера при него. Коментирали сме много теми. Коментираме непрекъснато футбола. Като цяло споделяме много идеи. Аз съм на същото мнение, защото де факто в България какво? Ние почиваме 3 месеца зимата и още 2 месеца лятото. 5 месеца няма футбол в България. Български шампионат. И тогава, когато футболиста набере някакъв игрови ритъм през пролетта, ние изведнъж спираме за 2 месеца и започваме пак подготовки. Напълно съм съгласен с това нещо. Откъде мисли, че трябва да започне промяната? От клубовете, от собствениците или от ръководителите на българския футбол? И от двете места. Но основно работата, която се върши в футболните клубове, ръководителите в клубите трябва да вземат и да предложат и да настояват за такава промяна. Вие сега като човек, който е встрани от българския футбол, тъй като от 2 години вече не сте в България, имахте и период, ако не греша, в Египет, отново се завърнахте за кратко. Какво бихте препоръчали като човек с дългогодишен опит, с много така видяно в футбол? Аз това много пъти съм коментирал и не съм от този тип хора, които да дават акъл непрекъснато, разбирате ли, или да критикува. Напротив, мисля винаги позитивно и така се отнасям с уважение към всеки един ръководител в българските клубове, защото и те се стремат от невъзможното да направят възможното. Нали? То не доима, който е беднотия в определени клубове. Много трудно се работи. Аз имах такъв период, така че знам много добре с какви трудности един собственик се опитва да се справи с издръжката на всеки един футболен клуб в България. Не искам да давам съвети и да коментирам каквото е било, но при всички положения без помощ българския футбол няма да излезе от тази ситуация, която е. А помощта трябва да се даде от държавата. Както всички останали страни, държавата помага на футбола. Нали, да не говорим само за футбола, всички спортове, но основно футбола, без помощта на държавата няма как да излезем от тази ситуация, в която сме. Трябва да се помогне. Държавата трябва да вземе в свои ръце така спорта и основно футбола, за да мога да помогне и финансово всяко едно отношение, за да мога клубовете да се стабилизират и да израстват. Без такава стратегия няма как да успеем. Даде се рестарт на първенството, изграждайки се така наречената първа професионална лига. Наложиха се задължения всеки клуб да има осветление, добър терен. Това ли е правилният път, това ли е вярната посока или все твърде малко? Ако искаме наистина да правим голям футбол. Да, правилно и така трябва да бъде. Всеки един клуб трябва да има добър стадион, всеки един клуб трябва да има терени, които да тренират по 5, по 6, по 7, по 8. Защо не? Това е пътя. Това е пътя. Това е основното, което трябва във всеки един клуб да съществува. Нали? Защото едно е да работиш на лош терен, друго е да работиш на добър треньор. Съвременната методика на работа, хората измерват скоростта на пасовете, а ние още играеме на ниви, разбирате ли? Така че технологията много напреднала в съвременния футбол и това е едно от основните неща, добрите терени. Много правилно. И следващата стъпка трябва да бъде именно към обърната към детско-юношеския футбол. Там също трябва да се създаде всеки един футболен клуб, трябва да се създаде отлични условия за работа. Следите ли българския? Подрастващото поколение да не израства с комплекси. А напротив, да получат един тласък в своето развитие и да бъдат готови за професионалния футбол. Защото много голяма разликата в
юношеския футбол и мъжкия футбол. Вижда се, че ясно, че много от талантите, българските таланти в последните години, които на местно ниво направиха силно впечатление, в последствие в чужбина излизат и не са подготвени, така както по-големите си батковци преди години и не успяват да се докажат. Именно това имах предвид, че голяма разликата между юношеския футбол и мъжкия футбол професионалния. И там тази дистанция трябва да я скъсим. То става с подобряване на условията и работата в детско-юношеския футбол. Следите ли какво се случва в България, в частност с първенството? Честно да кажа, не чак толкова дълбочина, но следя. Нормално е да следя българския футбол. Това е моята родина. Не съм безразличен към българския футбол. Радвам се за успехите в така международно ниво на Лудогорица. Надявам да има още последователи в това отношение, още клубове, които да успеят така да бъдат конкурентно способни във всяко едно отношение, не само като игра и резултати, и като условия за работа. На Лудогорец знам, че в това отношение и Славия, и други клубове напредват с своите бази. Надявам се всички клубове в България да имат това, което, или да се доближат до това, което има Лудогорец. А на тема национален отбор, тъй като и там сте тясно свързан, бил сте начел на отбора, много треньори се смениха през последните години, а резултати няма. Надали, ако един специалист е бил неподготвен за националния отбор, още един, но толкова много всичките да са неподготвени, къде според вас се крие проблема истинският? Грешка, пак грешка. Оказвам при всяка смяна на всеки треньор, който се направи в националния отбор. Трябва да се даде възможност за дългосрочна работа на един треньор, да се гласува доверие, а не това, което в момента сключи в една година договор, това е много несериозно, крайно несериозно. И се надявам той да остане за дълго време треньор на националния отбор. Защото, знаете ли, всички, които минахме оттам, допуснахме една и съща грешка. Де-факто, като се остави дългосрочно да работи, той в тази грешка няма да я допусне втори път. В крайна кръща на националния отбор е едно призвание, което бъде така избран, трябва да докаже себе си и българския футбол. Това е едно предизвикателство, което всеки един иска да успее в него, въпреки така липсата на качество в българския футбол. Като материал говоря, като футболисти, нали, много малко е качеството в това отношение. Работата е изключително трудна в националния отбор, за да се успее, но не невъзможно. Невъзможно. Затова именно по-дълъг период трябва да се даде възможност на Хупчев да може да осъществи своите идеи. Тоест, както във всяко друго отношение, и тук трябва дългосрочна стратегия и да се даде спокойствие на треньора. Ние прекалено много бързаме във всяко едно отношение. Слагаме треньора и увикаме, това е най-доброто решение нашето, това е най-добрия за нашия клуб, и след третия матч сме разочаровани и викаме, това не става. Няма как. Това са несериозни неща. Това са несериозни неща и също получава, също се прави и с футболисти, които се привличат от чужбина. Искаме за един месец той да се адаптира, да бъде най-добрия и да може да вкара 20 гола. Хората на Запад имат търпение, инвестират в футболисти, които струват пари и им дават възможност да се адаптират и да преживеят тия трудности, които имат в адаптацията, и да се аклиматизират към стила на тренировки, стила на игра на определената работа в даден клуб, която се върши. А ние тия неща ги прескачаме, тия етапи, и в един определен момент много бързо се разочароваме от футболисти, които де-факто имат много добри качества. Също и с нашите футболисти, българските. Искаме силен национален отбор, но се получава така, че в повечето случаи през и летните, и зимните трансферни прозорци пристигат знайни и незнайни чужденци, и в същото време остават на заден план кадрите, а обявяват се много често цели налагане на юноши, но всъщност това по-скоро е така прах в очите. Къде е баланса? Проблемът е, че собствениците искат веднага резултати и дават много малко пари за заплата на определен футболист. И много пъти, особено, и продължава, и по моето време продължава, когато вземем даден футболист, и като менте, тия ментета. Взимали сме ментета. За 5000 лева заплата какъв да бъде? Роналдо или Меси? Менте ще е много ясно. Малко по-добър от тия, които България ги е. И затова всички треньори прибягват именно към това. Да взимат чужденци, които малко по-добри от българските, защото търсят веднага успехи. Някакви успехи. А когато се даде така дългосрочна работа на даден треньор, всеки един ще предпочете своя кадър, българското.
и ще работи по-спокойно и ще развива качеството на българските футболисти. Затова това е единствената причина, която прескачаме българския талант и отиваме на готовото менте, но малко по-добро в момента от нашите, които са млади, неопитни и така нататък. В това отношение трябва да се пак отново опираме до това. По-дългосрочно така работа и договори с треньори и да им създадем по-голямо спокойствие. Защото България няма спокойствие. България е едно напрежение, което така убива българския треньор. Защото в България българският треньор е и домакин, преди малко го коментирахме, и администратор занимава се с лагери, с екипировки, с топки и с това, и идва края на седмицата, вика кой ли съдя се ще е сега, и се притесняваме кой съдя ще бъде. И ако се падне даден съдя, се опитваме да го смениме, да назначиме някой по-коректен. Всичко това е създава едно голямо напрежение, една неувереност в треньора. И когато се страхува и от резултата, защото президентът е готов всеки момент да го смени, оттам вече губи своята увереност. А има ли талант у нас? Разбира се, че има. Разбира се, че има. Аз ще ви дам пример. Чочев. И Литък се отказаха от него. И Лешки се отказаха от него. Всички клубове по 2-3 пъти са се отказали от него. Но ние го вземахме. Ние видяхме. Да не казвам аз и моя екип, видяхме качество в него и го вземахме. И след 2 месеца Гришиган ще ме звъни, вика тия моите, вика казаха, че бил бавен тромав. Съжалявах, че не го беше взимал. Ето, но ние му дадохме време, аз му дадох време. Да може да се адаптира към системата ЦСКА, защото там се признава само победата, друго не. Сложи го и не го извадих в състава, но около него имаше хора, които му помагаха. Добристи, опитни. И в това отношение му дадохме време и възможност да се успокои, да заиграе, допускаше много грешки от тактическо и със свои технически грешки, но всичко това нещо той с огромно желание в работата си ги преодоляваше и с наша подкрепа, естествено, на мен и на моя екип. А подготвени ли са специалистите за тази работа с младите, за внедряването им в първия състав? Защото тук не говорим само чисто технически да са добри, но тактически, физически, емоционално да могат да преодолеят тази голяма граница между юношеския и мъжкия футбол. Там е, пак казвам, че тук ролята на треньора, което от самото напрежение, което създава около него, тоя натиск, който създава около него, треньорите в детско-юношеския футбол, в детско-юношеския футбол търсят резултати. Там не трябва да има резултати. Там трябва още по-голямо спокойствие треньора да работи. Важно да развие качества на футболистите, да изгражда определени футболисти на определени постове, които първият отбор да черпи. А ние още с деца ние търсиме и държим на резултати. Точно не мога да се сетя къде точно, но четох такова мнение, че в детско-юношеския футбол резултатите трябва да бъдат премахнати, за да няма това напрежение и на всяка цена. Трябва да има резултати, защото също трябва да изграждаш и характер на победител, но чак до така крайност, само резултатите, това да е водещо, не трябва да бъде. Добре, нещо позитивно за края на нашия разговор. Ще очакваме ли и ще видим ли Стойчо Младенов обратно в България, не просто по празниците да се прибере, а на работа? При всички положения, нали? Дай Боже всичко да бъде нормално около мен. Това неминуемо ще се случи. Живи и здрави да сме. Господ здраве да ни дава. При всички положения. Този момент ще дойде някой да се върна в България. И естествено, че аз няма да загубя така страстта си към работата в България. Винаги съм стърлял, давал съм всичко за работа да бъде успешна. Всеки един клуб, в който съм работил. Аз съм професионалист преди всичко. Да, когато работя в ЦСКА, там вече другата емоционалност така и тръпката, която е малко по-различна.